По улиците днес пулсира младост, силата й тежи като стомана. Когато държавата ни стене, чак от Дунав, чак до Балкана, във вените ни тече история, писана със смелост и с обич дълбока. И колкото и буря да идва, ние оставаме прави, дори когато е жестоко. Младите вървят напред, искат достоинство, искат честен нов живот, искат България да бъде дом, не място, от което да бягаш с първия полет. Протестът не е хаос, той е зов за промяна, която в народа зрее. Огън, който ни събира, сила, която ни кара да вярваме, че още ще успеем. И шом стъпим рамо до рамо, няма страх, а воля, която не търпи тишина. Защото България е мисия и за нея сме готови да стоим до край. В борба е една. В очите на народа и виждам бъдеще, което чакат да се роди. И то не е в чужбина, а тук, по тези улици, по тези прашни свети земи. Всеки млад човек, който стои на площада, носи искра, която може да пламне. Тази искра може да събуди надежда и в сърцата ни огън да пламне. Ние сме велик народ, не заради думи, а защото времето го доказва, че след всеки удар ставаме по-силни, че във мрака пак намираме кауза. Предците ни бяха над свободата, сега е наш ред да пазим светлината им жива. Да не позволим мечтите ни да ръждясат, да не оставим страната си в сянка унила. И за това вървим напред с устрем, смисъл, с чест в сърцето. Защото България не е просто място, тя е кръв, тя е обед, тя е бъдещето.